дошли на нашето събитие Ден на предприемачеството. По време на събитието, студентите от специалност Растителна защита от Факултета по природни науки на Шуменския университет Епископ Константин Преславски се срещнаха с успешни предприемачи, които представиха опита си в аграрния сектор. В рамките на Ден на предприемачеството бяха обсъждани ключови аспекти от социалното предприемачество, устойчивото земеделие, както и софтуерни решения в агроиндустрията. Събитието е част от проект модернизация на висшето образование по устойчиво използване на природните ресурси в България, финансиран по оперативна програма «Наука и образование за интелигентен растеж». Идеята е да се формират и развият предприемаческа култура, умения и нагласи у нашите студенти. Да се споделят добрите практики в бизнеса, да се разкрият възможностите на нашия регион и не само за работа и за стартирането на собствен бизнес.